Любина Спасова спечели поредното голямо отличие за България в областта на спорта. 18-годишната пловдивчанка от армейски спортен таеквондо клуб Тракия завоюва бронзово отличие на 15-то световно първенство в Блед, Словения. Тя триумфира там по изключение в категория плюс 75 кг. По този начин ученичката от търговската гимназия в града по Тепетата направи генерална репетиция за предстоящия шампионат на Стария континент в Талин, Естония. Винаги печелим доста медали на европейски и на световни първенства, като на европейските дори сме в челната тройка повечето пъти, а на световните някъде в първите 10. За толкова малка страна като България сме добре. Със своите изяви до сега Любина Спасова даде сериозна заявка за качване на почетната стълбичка и там. Постоянно присъствие в националния отбор, юношеския, мъже, жени. Мисля, че добре се представяме и подкрепяме таеквондо в България много сериозно. Към графата триумфи в професионалната визитка можем да прибавим изпечеления златен медал в категория специална техника и форма за юноши и девойки на световното първенство, което се проведе съвсем наскоро в България.